въпроси. Но да, чакаме да получим първия хеликоптер. Говореше се за края на януари. Та ще видим и с този въпрос докъде е стигнала властта. Здравейте, добре дошли, честита нова година. Здрава да е! За много години, живи и здрави! Като казвам здрава да е новата година, как влизаме в нея? Конкретно за COVID да тръгнем, да си говорим за картината на заболеваемостта и след това ще влезем в останалите респираторни заболявания, които върлуват. Ние имаме доста колеги, които са болни в момента и то с осложнения, тонзилити, с проблеми с ушите и така нататък с синузити. Какво се случва обаче? Това от COVID ли идва или говорим за други заболявания? Ето виждате ли, дори вие имате наблюдение колко имаме, много болни има с остри респираторни заболявания. Така е, значи от така над 2 месеца постепенно се повишава заболеваемостта и вече е така значителна. Като може би на първо място сред острите респираторни заболявания трябва да сложим COVID. COVID в момента е много широко разпространен. Да, действително хората не се тестват, но тези, които се тестват, излизат немалко бройки. Тук искам да вмъкна, че така очаквахме разпространението на един подвариант на Омикрон, BA286, което и се случи. И всъщност и негови подварианти, които доказваме в повишаващ се процент. 17% до средата на декември при последното секвениране BA286, а при предстоящото очаквам да е доста повече. Тоест, преимущество да има този нов подвариант. Да, така очаквам, че онези 30 мутации, над 30 даже, за които говорихме и очаквахме той да измести другите и да се опита да направи някаква малка вълна, всъщност се сбъдват. Виждаме данните за Европа, където се повишава заболеваемостта от COVID, данните за Съединените щати, че вече около половината от щамовете са така родствени и подварианти вече на BA286. Така че с това свързвам тази така повишена заболяемост, а както и това, че всъщност хората не се вакцинираха сега, когато дойдоха новите ваксини с съдържащи XBB1.5, които всъщност щяха да ги предпазят. Така или иначе, очевидно, не го карат тежко хората или поне масата. Това исках да ви попитам. Всъщност тези осложнения, тъй като хората не се тестват вече толкова масово и един път, защото отпадна карантината и за болните, и за контактните лица, дали е COVID или е нещо друго, трябва ли да обръщаме внимание на този момент? Да знаем какво е. Силно бих препоръчала всъщност тестването поне с бързите така антигенни тестове, домашните, които да се продават в аптеките, защото ако е COVID, така, нека да си останем поне една седмица вкъщи, независимо че на втория ден ще се почувстваме добре, доста така по-добре. Организма, за да се възстанови добре, има нужда от по-дълго така пролежаване. Защото ако скочим така при първите така усещания за подобрение, има опасност така да се влошим отново. Осложненията какви са? Колегите, не знам дали ще имат възможност, отворих тук на таблета единния информационен портал. Информацията, която ми подадоха и продуцента Ни Дим Чорнов, е, че има 9 починали за последните 24 часа. Загледах се тук вече на таблета в конкретни данни. 66 нови случая на COVID-19 потвърдени у нас за последните 24 часа и наистина 9 са починалите за последното денонощие. Има обобщена статистика изобщо от началото на пандемията, която все още стои на информационния портал и числата растат, но какво означават за вас тези 66, ги казах, нали така, 66 да, нови случая? Това със сигурност не показва реалната заболеваемост, защото, както казахме, хората не се вакцинират, не се вакцинират според мен вече толкова. Но трябва да знаем, че все още така COVID е сред основните причини сред респираторните заболявания на водещо място за хоспитализации. Защото не при всички хора ще протече така сравнително леко. Първо, имаме така редица осложнения от самия COVID и второ, хора с подлежащи други заболявания или така здравословно не така добре, при които COVID ще донесе сериозно осложнение и, както виждате, не са редки и смъртните случаи дори и сега. Разбира се, ние гледаме като цяло картината. Това, че като цяло хората прекарват у дома, няма нищо общо с онези така трагични начални моменти от пандемията, когато всъщност
тежка белодробна недостатъчност, необходимост от кислород. Но това, към което апелираме, първо тест и тъй като COVID в момента е много силно разпространен, шанса да се окаже COVID никак не е малък, а поне една седмица вкъщи. Веднъж, за да не заразяваме други хора и второ, за да се възстанови напълно нашия организъм и да няма осложнения. Гледам обаче сега тези 66 случая. Всъщност при мен се пише дата 2 януари 24-та, днес е 3 януари. За 3 януари, колеги, ако можете да покажете пак, защото според колегите са 300, над 360 за последните 24 часа. Това е натрупана заболяемост, тъй като сега по празниците хората не са се тествали. То беше обичайно. Тоест, това е за няколко дни? Или? Това е за сега, но това са хора, които по празниците не са се тествали, не са отишли на лекар. Ще растат ли тези числа на дневна база на денонощие? Ще растат още известно време. До колко могат да достигне заболеваемостта? Заболяемост... Ще стигнем ли до 1000, над 1000? Значи, не, няма да стигнем изобщо тази заболяемост. Значи, заболяемостта прави една лека вълна, но тя е много ниска и нищо общо с тези огромни стойности, които имахме. И пак трябва да кажа, че да кажем 35 е на 100 000 за населението като цяло, а за градове като София и Габрово е над 60, т.е. двойно повече на глава от населението София и Габрово, което всъщност не от сега. В големите градове поначало имахме по-голяма заболяемост и да, ще расте, защото много празници се натрупаха и още предстоят големи празници, Иванов ден, Йорданов ден. Събиране на много хора, да. Прибират се от различни краища на света, на страната. Да, много движение, както от страната към страната и обратно, така и вътре в страната. И тези събирания, при лекото протичане всъщност на заболяемостта, на заболяването, много по-лесно се предава. Защото първо носителите не са малко. Леките случаи, които дори не осъзнават, че са болни, те са всъщност така основните, които разнасят инфекцията. Прави впечатление това, което казахте в началото, че има един подвариант, който вече е у нас и очаквате всъщност той да бъде преимуществен на цялата картина. Има хора, които преди 2-3 месеца са боледували от COVID и сега отново са с COVID, доказано с тест. Това означава ли, че няма изграден имунитет организма човешкия срещу този подвариант, който очаквате да стане доминантен? Имунитет изграждаме, но той е все пак така до голяма степен специфичен към този подвариант, от който сме се разболели. И при настъпването на нов подвариант с много мутации, с доста променен... Пак сме предразположени. Така, разбира се, че сме предразположени. Разбира се, все по-леко ще протича това заболяване, защото ние имаме подлежащ стабилен имунитет. Тоест, клетъчният ни имунитет, клетките на имунната памет помнят. Те пазят да, този спомен и те са с по-така широка специфичност, не толкова към конкретния подвариант. Така че да, заболявания ще има, но все пак нашия имунитет все по-бързо ще се включва и все по-бързо ще изчиства вируса. Това, което ви попитах преди малко за осложненията, COVID води ли до тонзилити, до осложняване на синузити, до болки в ушите и задълбочаване на заболяването, или при наличието на подобна клинична картина говорим за останалите респираторни заболявания, които имаме в момента? А COVID доста често в момента протича точно с така болка, възпаление в гърлото. Това е мястото, където всъщност в тези клетки, на това място всъщност вируса се размножава. Така че не може да се говори за осложнения. Тонзилита е част от картината в момента и то началната картина на COVID. Вече от тук насетне дали ще десцендира, т.е. надолу към епитела на долните дихателни пътища и ще направи бронхит, евентуално пневмония, макар и рядко. Дали ще засегне евентуално ушите с отит. Това вече може да се говори за усложнение. И разбира се, ако подлежащо ние имаме някакво увреждане, т.е. хора, които не за първи път страдат от отит, на хора, които имат хроничен синузит, да, разбира се, ще доведе до обостряне и също огромна възможност за бактериална вече инвазия. Защото от една страна
на първо време имунитета е потиснат, всяка вирусна инфекция го прави. И второ, самите увреждани отварят вратата за бактериални инфекции. Така че ако имаме вече секрети, които се променят, жълти и зелени и прочее, това говори за бактериални инфекции, тук има нужда от антибиотици. Кажете ми на финала, не на мен всъщност, не само на мен, защото и за мен е полезна тази информация, от гледна точка на това как да се пазим, да слагаме ли маски. Няма никакви мерки в момента, няма и намерение да се връщат тези мерки, срещу които имаше една голяма част от обществото, която каза, че това е ограничаване на граждански свободи и така нататък. Но какво бихте препоръчали вие на хората, на всички нас, които ходим в големите търговски обекти, събираме с други хора, ходим на работа, общуваме, да спазваме ли дистанция, да носим ли маска, изобщо научим ли, че сме болни от COVID, какво да ни бъде поведението, за какво да следим, кога да потърсим нашия лекар, ако забележим нещо като осложнение? Аз изхождам от това, че не само COVID е широко разпространен, грипа също набра така огромна скорост и също вече доста така широко разпространение доби и още по-широко ще добие. И веднага след тях са аденовирус и респираторно-синцитиалния вирус. Две също нелеки вирусни инфекции, особено респираторно-синцитиалния, особено за деца, тъй като той се развива в долните дихателни пътища, води до бронхити, бронхиолити. Изхождайки от всички тези инфекции, които реално в момента циркулират, защото сезонът е такъв, да. Силно така бих препоръчала спазване на противоепидемичните мерки, които ние познаваме, няма да са нови за нас, ако така искаме да се предпазим. Особено на местата, където така има повече струпване на хора, обществения транспорт, например. Но също и на всякакви други събирания, когато забележим, че някой така омърлушен, очевидно не е добре, да. Когато има, да кажем, някакви така секреции от носа, кашля, киха и прочее, това, което трябва да направим, да сме максимално далеч и да носиме маска. Това ще ни предпази. Няма смисъл на собствен гръб да изпитваме колко леко ще изкараме и кой от всичките вируси. Те така или иначе един след друг ще следват. Така че в нас, в нашата разумност, възможността да се предпазим. Сега, когато вече така се почувстваме недобре, е добре да се обърнем и към личния лекар. Сега, с тест при него или ние да си направим, но поведението е различно при COVID, при грип, при другите вирусни инфекции, а освен това да не подценяваме и бактериалните инфекции. Дайте да направим разлика, понеже казахте за грипа, т.е. да обобщим, каквито мерки са действали наложени от властта по време на COVID-пандемията, можем съвсем спокойно от грижа между нас и за другия, и за нас, и за отсрещната страна, да сложим маска, да спазваме дистанция, или когато се почувстваме зле, да не се събираме, да не ходим на работа, ако е възможно. Това ще ни предпази от всички тези вируси, причиняващи остри респираторни заболявания, както и към вървящите към тях бактериални инфекции. Да. Защото, примерно, микоплазма, пневмония също причинява много тежки засягане на белия дроб. Грипа, какво се случва с него в момента? Каква е заболеваемостта? Защото казахте, че вече има увеличаване на случаите. Очаквате вълната, която, между другото, доцент Ангел Кунчев, главният държавен здравен инспектор, каза, че очаква към края на януари, началото на февруари, по традиция, тогава вече се стига до пик. Не, точно така. Очакваме края на януари, до тогава непрекъснато повишаване на случаите на грип, което обичайно. Да, вълна, която е сходна с тази от предишната година, т.е. не по-силна, съдейки по данните от Южното полукълбо. Какви са данните към днешна дата? Може ли да ни кажете някакви условни числа? Данните към днешна дата са 125 на 10 000 средно за страната, но над 200, дори 220 за Пазарджик, за Варна, за Враца и за Русе. Това началото на пика ли е на грипната вълна или все още сме далеч от това, да кажем, че са доста високи тези числа? Далече сме от пика, т.е. те ще станат доста по-високи. Доколко достигат обикновено? Зависи, но в пъти ще се повишат. Пъти? Да. За грипа какво да имаме предвид? И с това завършваме, професор Христова. За грипа трябва да знаем, че има много добри антивирусни средства, които трябва да се вземат в първите така 24 часа, 48 часа. И затова, когато не се чувстваме добре, бързия тест ще ни покаже
с какво можем да се лекуваме, ще си останем вкъщи, така че да не заразяваме другите хора, а и да успеем да се възстановим бързо и без осложнения. Благодаря ви, професор Христова, за този разговор, за това гостуване в моя лично първи ефир за новата година. Вчера ме заместваше колегата Йордан Бързаков. А да си пожелаем отново да бъде здрава тази година, по-здрава от изминалата и, разбира се, да слушаме съветите, които вие пък експертите ни давате, защото да, не всявате паника, а давате посоката, по която да вървим, когато изпаднем в такава ситуация. Здравето зависи от нашата разумност, а така че от нас зависи да създадем условията за това здраве и освен това да имаме все пак предвид, че за здравето допринасят така чистите мисли, така искрените чувства и най-вече добрите постъпки. Точно така. Благодаря ви много. Благодаря ви много. Професор Ива Христова, директор на Националния център по заразни и паразитни болести в студиото на Твоя ден. Ето